Трети ден въпроси без отговор около смъртта на Ангел Христов, популярен като един от братя Галеви. Около смъртта на Ангел Христов Геле има много въпроси, част от които касаят документите, на база на които е издаден смъртният акт, лична карта и съобщение за смърт. Картата беше изтекла, но всъщност това мен не ме касае, че изтекла. И мисля, че беше 2018. Съобщението беше от болница Свети Иван Рилски 2003. И че смъртта е настъпила в лечебното заведение. Управителят на болницата, доктор Ени Левтеров, обаче не пожела да отговори лично на въпроса в неговата болница ли е констатирана смъртта на издирваното от Интерпол лице. Аз не съм упълномощено лице, за да давам изявление, разбирате ли? Управителя, защо не излезе да не чакате? Но това ви казвам, че не е. Това ми каза, да.